госпожо заместник-посланник, благодаря ви, че ни намираме на такова хубаво място в тази галерия. 33 години независимост, обаче Украйна последните 912 дена е във война. Как се чувства един народ независим при положение, че последните повече от вече почти 3 години е във война? Ами, естествено, че това е изключително голямо предизвикателство пред всеки един украинец да живееш вече третата година в състояние на война и да ти се налага да се съпротивляваш срещу военна агресия от съседната държава и да се противопоставяш на ежедневния терор, който правят руските окупанти, бомбардирайки цивилните обекти и буквално из цялата страна. Колкото, нали, се опитват някакви хибридни информационни кампании да всейват внушение, че украинците са изморени, те не отговарят на истината. Колко и да са изморени, украинци пак стават все по-решителни в своето намерение да се изборят за свободата, за териториалната цялост на своята държава. Доколко предстоящите избори в Съединените американски щати ще изграят важна роля при сядането вече наистина на масата на мира, за да може наистина тази братоубийствена война да свърши? Не говорим за братоубийствена война, защото ако погледнем в по-дълбоко в историята на Украина, ще разберем, че агресия от страната на руския империализъм срещу Украина има много дълбоки корени, които са повече от 350 години. Така че вероятно този мит за братя трябва също много дълбоко да бъде развенчан и да говорим наистина за реалната наша история, да я познаваме. Това, което се касае избори, където и да било по света, това е един демократически процес и граждани си избрават, нали, избора за кого ще гласуват. За Украина е важна максимално широка подкрепа и ние работим с всички политически водещи сили в държавите по света. Естествено, апелираме към всички политически лидери за консолидиране на усилията да се постигне трайната формула на приключване на мира и тя да е базирана върху формула на мира, предложена от президента на Украина Володимир Зеленски, предвид резултатите на първия самит на мира, който беше проведен в Швейцария през юни месец тази година. Постоянно време, особено в битката в Курс, украинците постигнаха голям напредък, дори спечелиха вече битката в Курс. Дали това оказа положително влияние върху самочувствието на украинците и на украинския народ? Благодаря ви за този въпрос, но как това го оценяват украинците, трябва да се попитат хората вече и в Украина и наистина апелираме да има повече такива репортажи по места, но това, което се отнася до официалната позиция на Украина, тази стъпка е била необходима да се създаде санитарната зона, предвид, че Русия постоянно заплашваше с новото нахлуване в Украина от по северо-източни граници и понеже ние като Украина нямахме разрешение от нашите партньори да се стреля по-дълбоко и да се елиминират, да се унищожават военните обекти, с което се подкрепяше всекидневен руски терор. Значи само през 2 месеца срещу Сумска и Черниговска област от тези покрайнини в Русия бяха направени повече от 2000 въздушни атаки. Така че с тази операция просто искаме да сме по-подсигурени, да имаме гаранция поне на тази част да ни е защитена.
И много важно и позораваме всички, че украинските воени по време на тази операция абсолютно спазват всички норми на международното право, защитават цивилните хора, подпомагат, осигуряват вода, храна и всичко необходимо от първата нужда, дори се оказват и медицинските услуги на хора, които са останали там, и ще им се осигури възможност да напуснат тази територия по хуманитарните коридори. Утре ще има събиране на общинската диаспора, на украинската диаспора, пред общината. Какво ще представлява това? Някакъв митинг, протест? Каква е целта на събирането утре? Украинци и изключително с високо вдигнат дух на патриотизъм и истинско родолюбие, сега естествено искат да отбележат по някакъв начин и своя националния празник. Такива събирания ще има във всички градове, където и да живеят, в България или в Европа или по света. Ще се правят и фестивали, се правят концерти, изложби, просто един вид митинзи, полагания цветя на паметници на видните украинци, където ги има. Просто да усетят, че са една общност, където и да живеят и да се подкрепят. И това всъщност е едно мото на украинския народ сега. Заедно сме посилни, нали? Това е и логото и на българския парламент, и това е едно послание, което крепи и българите, и в това сме много слични. Накрая последен въпрос. Продължава ли така Пловдив и лично господин Георгиев да помага на украинската общност и всичко това, което се случва в Пловдив? Ние сме много доволни от сътрудничество и резултати на дейността на господин Георгиев, нашия почетен консул в град Пловдив, който вече дълги години развива в истинския смисъл украинско-българско партньорство, приятелство, сътрудничество в различни сфери, взимайки от икономиката и приключвайки и с културата, която е много важна за взаимното запознаване между нашите народи. И това, което направено през последните 2,5 години, вече 912 дни в помощта на украинските разселени лица тук, наистина е впечатляващо. Пловдив получи огромни признания за това, не само от Украина, но и вече признате от европейската общност като град с уникалния опит на подкрепата на украинците, и надяваме се, че с общите усилия предвижваме общата ни победа и нашите хора ще могат да се върнат у дома. Добре, благодаря за това интервю. Да се надяваме, че скоро няма да е далеч момент, в който ще можем спомен да отговаряме в Украина по този въпрос. Вярваме и приближаваме този ден. Благодаря ви.